Слави Славов от компания Human Power и днес съм с госпожа Ивелина Димитрова от Палирия, която беше Добре дошли. Благодаря ти много. Може ли да ни разкажеш малко повече за вас като компания? Палирия България е вече от 20 години на пазара. Фирмата се занимава с хранително-вкусова промишленост, основно консервна фабрика сме. Произвеждаме най-големия производител на постни сърми с лозов лист. Едни от най-хубавите, между другото. Аз си хапвам от тях редовно. И около 520 човека работят в момента в България за нашата компания. Иначе фирмата има представителство в Гърция, в Китай и една нова фабрика в Йордания. Супер! А от колко време работите с нас? С Human Power започнахме да работим преди една година точно, октомври месец миналата година, 2023. Бяха ми дадени контактите от колежка. Намерих телефони, свързах се с вас и така започнаха нашите условия за работни. Супер, благодаря ти, Ивелина. А доволна ли си до момента как нашите колеги говорят, общуват? Доволна ли си от нашата комуникация? Абсолютно, да, много сме доволни и лично аз, тъй като основно комуникацията минава през мен. Винаги, когато и да се обадя, когато и да пиша, получавам обратна връзка, колегите са много любезни. На място, когато сме се виждали абсолютно с всички, с които до момента около 3 или 4 човека от Human Power, работят без проблем. Супер. И съм много добре, доволна. Много ти благодаря. Колко човека до момента от чужбина работят при вас през Human Power назначени? 15 до момента и двете нови момичета, които току-що пристигнаха, 17 човека. Колко още очаквате? От първата поръчка 3 не пристигнаха, все още не са пристигнали и още 4 нови момчета, които предстои, може би, до година да дойдат, така че между 6-7 човека още очакваме да пристигнат. Тоест, вие си направихте заявка веднъж, останахте доволни и си направихте втора заявка и продължавате да назначавате хора, които в момента си вършат работата, предполагам. Да, всички ръководители на звена, където са разпределени момчетата и момичетата, са доволни, много доволни от тях. Казват, че са много изпълнителни. Това, което очакват като изпълнение на задълженията, се покрива на 100% и повече. Не се налага да им повтарят, да ги проследяват веднъж след като им е показана работата. Нещата се случват без проблем. Работни са и са много доволни от тях. И са много мили и уважителни. Супер! Благодаря ти много, Ивелина. А би ли ни препоръчала на някоя друга компания? Разбира се. 100% винаги който и да би се обърнал, да поиска мнение, на 100% бих препоръчала компанията, като компания, с която се работи честно, открито и лесно. Супер! Много ти благодаря. Това беше с мен Ивелина Димитрова, HR менеджер на Палирия и две от момичетата, които сега дойдоха от Непал. Хубав ден ви желаем! Чао!